Ликов, буквално в последната секунда днес победа. Доволен ли сте от видяното? От второто по време съм доволен. Първото по време малко, може би, не можахме да влезем в матч така, както не се искаше. Противникът беше много... Той през цели 90 минути беше много пребран в собствената си половина, затваряше много добре пространствата. Явно, че Ликов ги научил как да играят дефанзивно. И ни беше изключително трудно, въпреки това успяхме да отбележим, да изравним след гола, който получихме. Беше много важно първото по време да изравним матча. И после имаме две положения, които Бадара само да насочи правилно и ставаше 2-1, съвсем друг мач се разви. Но това е в втора лига всички отбори, независимо колко точки имат, независимо на кое място са, дали са на последно или на първо, срещу всички отбори трябва да покажеш характер, воля и желание за победа. Ако това го нямаш второто по време в нашия отбор, а се бяха пречупили, защото се бихме в стената и не можехме да вкараме гол, значи ако нямахме този характер, нямаше да може да победим този мач. Затова шапел пред момчетата, те са млади, някои опитни. Това е пътя, по който ние трябва да вървим. Без загуба продължавате, вярвате ли, че следващия кръг ще продължи тази серия? Значи аз съм казал на футболистите, аз не искам да падам. Най-лошият случай е равен, но не искам да падам. Но ние трябва да правим... важни са резултатите, но също е клуб в септември, има много млади футболисти. Ние трябва да вземем и риска, да им даваме шанс на тези футболисти да играят, въпреки, да кажем, самия резултат. Но когато има позитивни резултати, младите най-бързо се развиват и добиват самочувствие, така че докато бием, всичко е наред. Господин Чиликов, за няколко секунди бяхте от това да извоювате точката днес. Какво липсваше на вашия отбор? Абсолютно нищо ни не липсваше. Знам възможности, знам какво разполагаме. Знам откъде са дошли момчета, съм изключително доволен от събирзанието. Но съм бесен от все пак за 10 секунди ставаше въпрос. И бяхме така на крачка да вземем, може би, от най-добрия отбор, с който сме играли до сега точка, с изключително така добри футболисти, добър екип, всичко е положително. И аз бях така изненадан, приятно от нашия отбор, че се борехме до край, но в крайна сметка без точка. Имахте сериозни претенции за Дуспа в края също. Искам да го видя, защото ми се видя чиста ръка. Не, той 100% е чиста ръка, но дали не е разстоянието. Но вижте, не е оправдание, че не взехме точка. Да, аз мога да реагирам за Дуспата и съм убеден, че има Дуспа. Но това нищо не означава, не е оправдание. Това нещо, че на нас не вкарват гол в последните секунди. Бях убеден, че трябваше да вкараме гол, за да вземем нещо. Ние го направихме, но направихме непростими пропуски второто по време от след корнерите. Имахме нужда от втори гол, за да вкараме по-сериозно напрежение в отбора на септември. Имате една победа от първите 5 кръга. Какво трябва да промените в следващия кръг, за да нова победа да запишете? Абсолютно нищо няма да променям. Много ситуацията е такава, че все пак взехме футболисти 8-9 от В група. Момчета от двама-трима, от които са след контузии. Ни си личи очевидно, че ритъма и така нивото Б група е по-различно. Те се стараят и аз съм наясно какво начака и няма да е изобщо лесно оставането на отбора в групата. Това го заявявам от първия ден, но в крайна сметка реалността са такива, че аз трябва да се боря и момчетата да продължават по този начин да се раздават.